И здравейте хора, аз съм Сашо Младенов и днес играем Minecraft Pocket Edition. Лягай, бе! Оцеляване на предела Баджер, с пръснача Стоянов. Аре, лягай. Да, легна. Мога да се направя само една сърце. Аз имам 16. Имаш ли пера? Не, аз тъкмо ще да ходя да експорвам за... Ела да експорвам за... Кой ме облапна, бе? Кой тата? Къде бе? Някой ме удари, бе? Къде то удари бе? Абе, нещо ми удари. Със сигурност не съм бил аз. Ела се били пъти. Али дам тата ни, вот така. Ти! Мисля, че няма да сети ли, бе? Абе брат, аз съм те целя наистина. О, шит, чопи телефон. Нищо не му е станало. Жив и здрав е. Като някой направо. Направо частака направо в магазина. Хора, връщаме се след малко.